вота на недоверие, който ще внесат ГЕРБ? Аз лично да. И мисля, че има много причини за това. Какви са нагласите на останалите хора, които са в Има такъв народ? Повечето за вот на недоверие или не? Ами предполагам, че повечето колеги ще са за, но все пак трябва да разговаряме с тях, тъй като вчера на група нямаше все още да внесен вот на недоверие. Нека да изчетем мотивите. Чух, че е във връзка с финансовата политика на правителството. Ние многократно казахме, че съзираме там проблеми, съзираме еднолично управление, съзираме липса на чуваемост и на разговори, на така общо диалог помежду ни в тази сфера. Има на много натрупани проблеми, затова се надяваме нещата да потръгнат след този вот на недоверие. Благодаря.